Здравейте хора, днеска ще правим тейкове. Майнкрафт, но без Марти. Сори, няма този път Марти, другите клипове ще бъдем с Марти, да, бла бла бла. Този път сам ще направим нещата. Сега, първото нещо. Yes! Аж лесно. Първи път! Първи път! Окей, това ще лесно. Клъч. Опа, бейби, първи път! Следващото нещо. Easy, baby! Пуа клъч. Easy! И сега последното. Easy! Не е сложно, падаме. Yes! Еми, хора, това са всичките, които мога да ви кажа. Мене. Чао!